FM+. Здравето. Днес отново съм поканила Ана Тодорова, клиничен психолог, лицензиран в САЩ. Здравей, много ми е драго отново да си тук. Здравей, мерси за поканата и аз се радвам. Ти си един истински новатор и начинът, по който практикуваш, определено е нов за България и много ефективен. Именно за това решихме да направим с теб няколко теми, които са по доста проблемни за България зони. Да. Решихме една да бъде телефонните измами и съвсем наскоро пък имаме поредния драматичен случай. Но тъй като днес и нашите слушатели коментират темата във Фейсбук страницата ни, Яна Димитрова написала нещо много симпатично и реших да започна с него. Защото българинът винаги съди по хората по себе си. Тоест, ако аз съм добър и всички останали са добри, не случайно напоследък чувам израза: живеем в държава, в която всяка баба е готова да изхвърли 10 000 лева през балкона, само защото някой така я казва по телефон. Ани, наистина ли е само български синдром? Не, със сигурност не е само български синдром. Живяла съм в Щатите, в Шотландия. Телефонни измами, всякакви измами има навсякъде. На всеки може да се случи, но според мен всъщност една от причините да се случва в България е, че ние имаме тази характерна българска черта, че се притесняваме и се грижиме за роднините си, дори да не са близки роднини. Именно. Което, примерно, в Щатите не е точно така. Там майка ти и баща ти идват там. А тук има едно наистина, и то е добра черта, която се експлоатира от телефонните измамници. Това е най-унизителното и мъчителното в цялата работа, че всъщност те атакуват по най-милото. Здравето на децата ти, на близките ти, и това е почти винаги работи. Това ли са основните техники, които използват телефонните измамници? Значи има много видове телефонна измама. Да, най-популярните са: обажда се разплакан роднина, казва, че е бил в сериозен инцидент и ти дава телефон да говориш с лекаря и той потвърждава, че ако не пратиш пари по санитар, кой ще дойде да ги вземе, ще загубиш части от тялото и така нататък. Това е едно от най-популярните. Човек изпада в паника и започва да действа, да се опитва да помогне. Но стават все по-креативни телефонните измамници. Най-новата тенденция е да се обадат и да ти кажат, че звънат от полицията и че в твоя район действат телефонни измамници и да звънеш на този телефон, ако ти се случи. И ти като добър гражданин, след час като се обади всъщност това, което си мислиш, че са измамниците, звъниш уж на полицията, всъщност пак на измамниците. Ти звъниш на същите тези хора. Да. И те ти казват: сега ще ни помогнеш да ги хванем, ще дадеш пари, ние ще ги маркираме. И всъщност театрото е пълно. Те са като професионални актьори, общо взето. Това искам да потвърдя, защото в случая с майка ми те са няколко обаждания. Даже и сестра ми се беше вързала, която все пак е доста по-млад човек. Участваха 3 актьори. Един се обажда с едно от 112, другия се обажда с едно от полиция, от Пирогов. Да. А в дъното някъде собствената ми значи би трябвало да съм скимтяла, нали, явно много ме е боляло и съм казала: мамо, помогни. Майка ми беше убедена, че това е моят глас. Душица. Да. И разбира се, въпреки така общото железни и опит, всички инструкции, които са ми дала, беше преживял един кошмарен половин час, докато се свържи с мен, а ние тогава пътувахме. Всъщност, как тези хора разбират много често, че роднините на възрастните хора наистина са далеч или пътуват? Как се случва цялото това разузнаване? Значи, няколко начина има. Първо, не винаги има подготовка. Много често звънат на посоки. Неслучайно. И човека, понеже като изпадне в страх и паника, без въобще да се усеща, дава тази информация. После се кълне, че не я е дал, но всъщност си я е дал. Да. Но разбира се, също има и правят разследвания. Вече много от информацията ни е на интернет, на Фейсбук. Отивам на почивка. Всички знаем, това си го сложил на публично. Не е трудно да се намери такава информация. Също много от жертвите на телефонни измами по време на измамата дават информация за техни близки. Те записват за по-нататъка да я ползват. Ето за тези неща мисля, че е хубаво след малко ще говорим, да ни предупредиш как да се държим по време на една такава атака, защото в паниката си, както казваш ти, ние не знаем какво правим и много често те взимат от нас информацията, от която всъщност се нуждаят. Ана Тодорова, клиничен психотерапевт, е в студиото. Говорим си за това как да се предпазваме от телефонните измами и ако това не се случи, какво да правим. Здравето. Днес си говорим обаче и за психическото здраве, за начина, по който ни атакуват психически, по който ни лъжат. Говорим за телефонните измами с клиничния психолог Ана Тодорова. Сега ще си говорим за това как и защо успяват да ни излъжат и как избират жертвите си
телефонните измамници? Да, ами както може да се досетиме, много често жертвите са най-уязвимите членове на обществото, т.е. възрастните хора и отскоро и деца започнаха да се опитват да таргетират. А това е много тъжно и много опасно. Изключително неприятно е и е важно да се спомене, защото този разговор за измамите трябва да го водим както с нашите възрастни роднини, така и с деца. Да. Но истината е, че може на абсолютно всеки да се случи. Тоест, може да се случи на теб и на мен. Не ни се вярва, но много... Това е малко мит, че всички хора, които са измамени, са прекалено доверчиви, наивни. Зле информирани. Така. Много от тях след факта не могат да повярват, че са се хванали, но на момента се хващат. И ето, има и още едно нещо. Когато тези, които разследват измамиците, кой да таргетират, някой път специално гледат да е човек, който е след тежък развод, загуба на работа или здравословен проблем, за да е много по-уязвим. Когато всъщност така или иначе той е сринат. Да. И му се подава една ръка, може би, с някоя финансова измама и той или тя се хваща. Сега, защо вярваме? Да. Когато примерно се обади плачеш роднина, нашия мозък минава в статут аз съм в опасност или близък е в опасност, но мозъка не различава много. Дали става дума за нас или за близък човек е едно и също. Когато ние се чувстваме в опасност, тази част на мозъка, която е рационалната, която взима обективни, осмислени решения, спира да действа. Тя просто се блокира. Да, блокира се и се дава право на бързо да направим нещо. Мозъка не различава между физическа опасност и нефизическа опасност. И това е от еволюцията. В миналото повечето опасности са били физически. Нали? Тоест това тогава ни се освобождава един адреналин и се действа механизма стреля или бягай. Точно така. И успоредно с това се появява някаква фигура с авторитет, като доктор, полицай, съдия и данъчен и подава някакво възможно решение да се прекъсне тази опасност. И ние съвсем натурално се съгласяваме да направим това, което трябва да се направи от ужас, че с бездействието ще нараним близък човек. Тоест ти си в паника, трябва да направиш нещо, вече ти е дадено решението и то от авторитет. Да, точно така. Това е много силна клопка. Много силна клопка и е важно да се отбележи, че пак на всеки може да се случи. Много хора си казват, това на мен никога няма да ми се случи, но когато стане дума за близък човек, всичко, тази рационална част спира. Страх и авторитет. Това са двете неща, които използват и невероятно актьорско майство. Те знаят, вече са репетирали всички възможни отговори от страна на жертвата и знаят как да го убедят. Знаят горе-долу какво ще попита, какво ще каже и имат отговори за всеки възможен сценарий и ги репетират. Така че тук говорим за... са толкова убедителни. Да, и тук говорим за един човек срещу една система, която е разработена, има и е така организирана, доколкото така преглеждах, много от тези хора са в провинцията и работят с посредници. Измамниците става дума, или мулята, така да се каже. Тоест, те индиректно организират нещата. Добре, как можем обаче да противостоим на това и как можем да се възстановим след като не се е случило, защото предполагам, че ако човек е жертва на телефон измам, ще чувства изключително зле. Продължаваме след малко. Анна Тодорова, клиничен психолог и мой гост. И най-добрата музика, казвам го след Никълбек, и сега продължаваме с едно от неприятните неща, които ни се случват. Телефонните измами. С Ани Тодорова, клиничен психолог, си говорим в студиото. Стана ясно, че далеч не само възрастни хора и деца са под атаката и много хора на активна възраст, такива като нас, са пострадали. Преди малко разказа общо взето каква е кройката на капане, защо всъщност всичко е изчислено така, че ние наистина да се хващаме. Може ли сега да ни дадеш обаче обратния съвет? Как да се защитим и как наистина да разпознаем измамата? Значи, аз го виждам като така. Трябва да спазваме определени правила. Примерно, да не даваме пари на непознати по телефона под никакъв претекст. Просто принцип. Няма да давам пари. Второ, няма да имам доверие на непознат човек. А ние не ще случим децата. Да. Ние децата си казваме, не се запознай с непознат, не взимай от него бомбонче. Точно така. Но когато сме пак в този стрес, в тази паника, трябва да си ги припомним тези правила, които сме си ги казали, че ще ги имаме.
Също да не предоставяме лична информация по телефона. Защото може на теория да се обади измамник само за да вземе тази лична информация. Така че това, ако го имаме като правило, аз няма да дам лична информация по телефона на човек, който ми звъни, преди по някакъв начин да съм проверил. Също, нали, много хора ще кажат, добре, ами какво, ако наистина роднина е пострадал, ако наистина ми звъни роднина, нали, аз как мога да рискувам да не помогна? Ами добре, задайте му въпрос, който няма как да знае, ако не ви е роднина. Примерно. Също отидете при съседите и се опитате да се свържете с този роднина от друг номер, не на този, от който ви звънат. И това може да се опитате да го направите. Но шансът е, ако някой иска да дадете пари на ръка на непознат човек, общо взето почти сигурно е, че става дума за измама. Тоест това е винаги индикатор за това, че непознат човек ти иска пари, най-вероятно това е измама. 100%. Да. Айде да го кажем така. И също не забравяйте, че по принцип лекари, съди, пожарникари, чиновници нямат право и не е практика да ви звънат по телефона и да ви искат пари. Точно така. Това не е нормално и трябва да се... Но да, правилата всъщност са прости и са очевадни, но въпросът е да си ги имаме така на едно на ум. И да си ги припомняме, когато някой звъни, за да може да светне тая лампичка, защото в първи момент няма да светне. Тоест индикатора непознат иска пари, винаги трябва да свети лампичка и оттам нататък свети лампичката, не давам пари на непознат, не давам информация на непознат, атакувам за въпрос, за да видим дали наистина знае. Да. И разбира се, ако ви звънат полицията, звънете на 112 и кажете, звъните ли ми от полицията? Ако извънат от Пирогов, звънете на Пирогов. Едно здравословно недоверие. Така. Точно така. Това препоръчваш. Добре, преди малко ми каза нещо, което е наистина притеснително. Голяма част от тези хора, които са били вече жертва на измама, не само, че се чувстват зле. Те се чувстват виновни спрямо близките си, те са дали пари глупаво, те се чувстват, срамуват се, че най-вероятно не са достатъчно досетливи и на всичкото отгоре те много често стават втори път жертва на подобна измама. Точно така. Значи, представете си какво е чувството да ви се случи на вас, да сте били измамени. Значи, такъв човек е изключително уязвим. Чувства, че е предал себе си, може би близките си. Изключително му е гузно. И когато, ако реши да го сподели, вместо да получи състрадание и разбиране, получава упреци. Как може? Луд ли си, луда ли си? Което какво прави? Това прави малък шанс този човек да го сподели с повече хора, а всъщност точно това споделяне е разковничето да се предотврати това нещо. Така че съвета ми е, ако някой близък е изгорял, проявете разбиране. Разберете, че пак може да се случи на всеки и не става дума, че човек е задължително наивен и доверчив. Бил е изправен срещу голяма система, която най-вероятно го е и разследвала и знае информация за него. Ако вие сте жертвата, моля ви, не се самообвинявайте. Замислете се, добре, от това какво научих, така че да не ми се случи пак. Колкото и да е невероятно, много жертви стават повторни жертви. Защото се виждат като, нали, въпрос, банки за пари. Тоест, може би може пак да го измамим този човек. Също, ако имате чувството, че сте дали някаква лична информация, звънете на близки познати да им кажете, да ги предупредите. Тоест, ако има някакви съмнения, че нещо сте издал, предупредете веднага роднини, споделите с повече хора. Между другото, във Фейсбук много често се пишат хората наистина, които са станали, как да кажа, жертви или е опитана върху тях измама, споделят веднага. И това е здравословно. Аз мисля, че е много здравословно и трябва да сме малко по-мили и добри към себе си, по-разбиращи към себе си. Да не се обвиняваме. Да си кажем, явно, че що ме стало на момента, такава е било положението. Но сега съм нов човек, защото имам нова информация. Така че нека да не се укорявам. Просто да продължа напред. Ана Тодорова, клиничен психотерапевт, в студиото с много точни, конкретни, според мен, работещи отговори за това как да разпознаваме измама, как да противодействаме и ако се е случило, сега какво. Благодаря ти много. Много благодаря за участието и до скоро.